Театър Вилекула представя Нейде в стара планина има къщичка една. В нея стават чудеса. Хайде, бързо с нас ела, че благуните, започват своята игра. Той е Гарбър, погледни, смел юнак е, запомни. С него без да чакаш ти, приключение хвани. Вижте, Елша, е това, има тя една мечта, да е по-добър света. Парам-парам, парам-парам. Скръц, помидрен, дрън са те, малки смешни духове. С тях усмивка те зове, чак до късни часове. А това е Чичо Боб, деца, майстор най-добър в света. Той умее куп неща. Парам-парам, парам-парам. Благуните. Песента на птицата. Времето е прекрасно! Ето, и сандвичите са готови. Така, тук нещо, всичко е така, добре, чаши, вили, чудесно, така. Елша! Да? Виж какво взех. Одеяло? Да. Може пейката, която Чичо Боб направи миналият път, да е счупена. И ние ще трябва да обядваме седнали на земята. Браво, Гарбър! Как се сети? Сложи го в кошницата, да. Знаеш ли, Гарбър? Сигурна съм, че днес ни очаква един прекрасен ден. Да! Прекрасен, както вчера и онзи ден. Ура! Елша, вярно ли е, че днес ще ходим на излет в гората? Да. А? Снощи Чичо Боб предложи и всички се съгласихме. Не помниш ли? Помня, но това е толкова хубаво, че не мога да повярвам. Да, а Чичо Боб ще дойде ли с нас? Разбира се, че ще дойде. Знаеш, че той не ни разрешава да ходим сами в гората. Да. Ще ходим пак на същото място, където ходихме последния път, нали? Да. Изчакайте ме. Ей, сега се връщам. Какво ли е намислил пак? Идея си нямам. Елша! Да? Ще оставиш ли топката в кошницата? Ще играем на пиян морков. Супер! Ето, дай! Така, да. Ето сега. Много съм добър. Ама, не може. Много е голяма. Бум! Да. Вземи топката. Ще носиш ти. Бъркаш. И без друго знаеш, че аз не обичам да играя на тази игра. Не обичаш да играеш? Защото не умееш. И без това винаги ти си пия морков. И да, искаш ли ти издам една тайна? Каква? Този, който носи топката, винаги е най-добрия. Сигурен ли си? Напълно. Добре тогава. Елша, подай ми топката. Добре. Ето, бум. Благодаря. Така, всичко е готово, нали, момчета? Да. Чичо Боб! Чичо Боб! Чичо Боб! Здравей, Чичо Боб! Готови ли сте, юнаци? Да! Чичо Боб, защо си взел инструментите? За всеки случай. Може вятърът да е счупил масата или пейката, които направих миналия път. Така че... С тях ще ми е по-лесно да ги поправя. Да тръгваме тогава. Да тръгваме! Хайде! Нямам търпение! Отиваме
Отиваме на излет в Стара планина. На воля ще играем в зелената гора. От ручеите бистри ще пиеме вода. По върхове скалисти ще крачиме сега. А сетне за отмора на росната трева. Ще седнем ни за кратко, кей излет е това. С топка ще играем до късно вечерта. А после много сладко ще спите през нощта. Отиваме на излет в Стара планина. На воля ще играем в зелената гора. Отиваме на излет в Стара планина. На воля ще играем в зелената гора. Вижте, вижте! Това не е ли нашето място? Миналия път бяхме отседнали точно тук. Чичо Боб, виж какво е станало с пейката, дето направи миналия път. Да, вятърът я е събой. Чичо Боб, ще можеш ли да я поправиш и пак да пообядваме тук? Разбира се. Нали за това си нося инструменти. Искате ли, докато Чичо Боб поправи пейката, ние да направим една игра на Пиян Морков? О, разбира се! Това е чудесна идея! Добре, хайде! Хайде! Хайде, така ще броим. Опа! Хайде, бързо! Докчета! Така, кой ще бъде пияният Морков? Как кой? Ще броим. Добре, аз ще броя. Хайде. Така, Елша, ще играете ли? Да. Добре, значи започвам. Онче, бонче, шупено бомбонче, ти баш тука, махай се от тука. Ура! Напускам! Аз напускам! Не. Бъркаш? Не напускаш? Ти си пияния Морков. Да. Ама, чакай! И каза, махай се от тука. Значи Бум напуска броенето. Да, и аз мисля така. Да? Миналия път се беше за миналия път. Правилата се менят. Или си пиян Морков, или изгаряш. Ама, Трън, това не е честно. Добре. Щом смятате, че не съм прав, тогава аз няма да играя. Трън, всичко проваляш. Чакайте. Оставете го. Аз ще бъда Пиян Морков. Ето, вижте, той сам си предложи да бъде Пиян Морков. Добре, хайде, заставай в средата. Дръж топката. Скърцела тука. Да. Хайде, момчета. Готови? Хайде. Сега. Готови ли сте? Хайде. Готови сме. Браво. Хайде, давай. Хайде, сега. Взимаме. И за малко. Хвана. Гарбър, дръж. Ей сега, Гарбър. Хайде, Трън. Оба. Давай. Тази игра стана много скучна. На мен повече не ми се играе. Отказваш се, значи? Защото си слаб играч за това. Щом така мислиш. Защо? То всичко се развали. Бум, ти си виновен. Няма да играем. Чакай, не може така. Ама, какво стана сега? Момчета! Хайде, масата е готова. Сандвичите ви чакат. Хайде! Хайде, Елша! Хайде! Обядът ни чака! Идвам! Иха! Колко съм гладна! Браво! Опа! Браво! Ще ядем. От тази игра и от чистият въздух много изгладнях. Да. Тогава да ядем. Хайде!
Най-ми е вкусно, когато се храня сред природата. На мен пък винаги ми е вкусно. За теб знаем. Какво пък? Просто обичам да ям. Вижте, сред природата всичко е хубаво. И дърветата, и цветята, и тревата. Да, така е. Да. На мен понякога през зимата ми става мъчно за тях. Ама, Чичо Боб, какво ще правим след като се нахрани? Първо мъничко ще си починем. А след това аз ще събера изсъхнали съчки, с които да разпалвам камината през зимата. А вие, ако искате, може да си наберете различни цветя или листа от дърветата. Да, които ще занесем вкъщи и когато през зимата ви стане мъчно за природата, ще ги разглеждате и ще си спомняте за хубавия излет. Ама, Чичо Боб, как ще ги запазим до зимата? Да. Ще направим хербари. Хербари? Хербари! Чичо Боб, какво е това хербари? И как да си направим? Да. След като наберете красиви цветя и листа от дърветата, ще ги сложим между страниците на една много дебела книга. След няколко седмици те ще изсъхнат. После аз ще ви направя рамки, в които ще поставите цветята и готово. Аз ще събирам хубави цветя. А пък аз ще събирам красиви листа. Браво! То за нас какво остана? Вие можете да събирате красиви камъчета. Те стават ли за хербари? Не, но тях може да ги поставим в купа или да ги наредим на камината в хола. Да. Чудесно! Добре, хайде да събираме красиви камъчета. Айде. Хайде, Гарбър, нямам търпение. Аз ще събера най-хубавите цветя. Да. Мислих, че са изморени от играта и че ще искат да си починат. Но това е то. Младост. Аз пък отивам за съчки. Опа! Има хиляди цветя с неземна красота. Искам всички тях сега къщи да ги занеса. Ех, че хубаво листо за хербария е то. Тук при другите листа ще го сложа ей така. Виждам камъче едно с форма като колело. Камъче пак с розов цвят. Имам, то е уникат. Момчета! Да. Елате! Какво си решил? Ще го занесем къщи. Но този камък е прекалено голям. Камъкът трябва да бъде голям, за да тежи на мястото си. На този камък мястото му е тук и той ще си остане тук. Ама как? Нима ще оставим този хубав камък? Невежество! Тия двамата нямат никакъв усет за красивото. Явно ще останеш тук. Хайде, остани си тук, на мястото. Ето! Ей, набрахте ли красиви цветя и листа за хербари? Да. А вие събрахте ли камъчета? Да. Тогава да тръгваме. Хайде! Ето, много е хубаво, виж. Да, жълтичко. Слагам го тук. Браво!
Браво, Елша. Я? Добре. Добре. А друго има ли? Няма. Ето. Я? Виж. Добре. Чичо Боб. Ще станат страхотни хербарии. И аз така мисля. Да. Много хубави цветя и листа сте набрали. Много са хубави. Да, Чичо Боб, много. аз намерих това лилавото камъче. Да. О, много е Чичо хубаво. Боб, погледни, това кръглото го намерих аз. Красиво е, нали? О, да. Ама какво се хвалите? Я вижте аз какво намерих. Но това не е камъче. Как така? Ами това е птиче яйчице. О, как така? Наистина ли? Значи вътре има малко пиленце. Да. Леко. Леко, внимавай. Елша, вземи го внимателно и го сложи в кошницата. Кошницата. Добре, ето сега. Къде го намерихте? Ами беше в гората. Дрън, само не ми казвай, че си бъркал в гнездото на някоя птица, защото... Ама глупости! Как въобще може да се го помислиш? Чичо Боб, намерих го в храстите под едно дърво. Помислих го за камъче. Спокойно. Ти не си виновен. То наистина много прилича на камъче. Нали? Да. Сигурно е било в гнездото, вятърът го е духнал и яйцето е падало. Да. Ти спомняш ли си къде точно го намери? Да, помня. Добре, тогава ще отидем да го върнем. Елша, подай ми кошницата. Чичо Боб, искаш ли да дойда с теб? Не. Вие довършете хербариите. Добре, вие Довършим. Да. служете камъчетата на камината. А ние с теб тръгваме. Добре. Хайде. Така, сега. Така. Да довършим. Така, хербари. Така. Ето. Тук. Аз Още мисля, едно. че моето камъче... Слагам го. Чичо Боб, ето тук го намерих. Под това дърво. Както и предполагах. Паднало е от това гнездо. И какво ще правим? Понеже ти можеш да летиш, ще вземеш яйцето, ще литнеш до гнездото и ще го оставиш там. Хвани го внимателно. Добре. Браво. Добре. Хайде. Ще се справя. Хайде. Готово. Да. Браво на теб. Хайде да се прибираме. Хайде. Чичо Боб, да ти кажа, че в гнездото имаше още едно яйце. Така ли? Това значи, че като се излюбе пиленцето, ще си има братче или сестриче. Ех, че хубаво. Чичо Боб, чувствам се някакси хубаво. Така е, когато правим добри дела, винаги се чувстваме хубаво. Чичо Боб, какво е това, което се чува? Птича песен. Радостна птича песен. Странно. Да, това е птичката, която беше изгубила яйчицето си. Разбрала е, че си го върнал и сега ни благодари.
с най-радостната си песен. О, никога не съм чувал толкова хубава песен. Да. Хайде да вървим. Хайде, Чичо Боб. Тогава аз поставих яйцето в гнездото. А там имаше още едно. Това е братчето или сестричето на нашето птиче. Когато се излюпине, разбирате, нали? Да. После, като тръгвах наобратно, изведнъж чухме радостна песен на птица. Ама тази беше по-радостна от най-радостната, която сте чували някога. Защото пееше майката на изгубеното птиче. Тя пееше, за да ни благодари, че сме го спасили. Разбирате ли? Пееше така радостно, както може да пее само една майка, която е открила в гнездото си изчезналото й пиенце. Чудесно! Да. И какво? Слънчев лъч, гора вековна, птиче песен доброта. Полъх свеж, трева зелена, пролет, полет, свобода. Знай, природата е важна, тя говори с детски глас, да остана и след вас. Моля, хора, направете, да остана и след вас. Детски смях, прегръдка нежна и жужене на пчела. Връх високо, уханно цвете, горски ручей, бор, ела. Знай, природата е важна, тя говори с детски глас, да остана и след вас. Моля, хора, направете, да остана и след вас, да остана и след вас. Браво! Браво, Чичо Боб! Para-param,